Гост в студиото на Неделя 150 сега е професор Даниел Вълчев, декан на юридическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски и бивш вице-премиер. Знаете, няма да избравям всичко, което сте били през годините. Добър ден, здравейте. Добър ден, благодаря за поканата. И така, предполагам, чухте Ерол Мюн, който каза, че най-хубавото предстои. През седмицата обаче Съюза на съдиите излезе с позиция по отношение на Висшия съдебен съвет и Георги Чолаков. В тази позиция се върна до Френската революция. Извън съдебната система, така, цялостно, далеч ли сме в България от подобно развитие на ситуацията? Колко може да понесат още българите? Имате предвид дали няма да се организираме и да съборим Бастилията? Чак да съборим Бастилията, не, но някак си да се противодейства на това, тази безпомощност, която може би виждаме в институциите. Не знам дали сте съгласен с мен, разбира се. То, ако трябва да се пошегувам, сигурно вашите слушатели знаят и вие самата разказват, че някъде края на 70-те години, когато се чествали 200 годишнината на Френската революция, е бил на посещение във Франция тогавашният министър-председател на Китай по времето на Мао Цзедун, Джоу Енлай. И анекдота казва, че когато го попитали какво мисли за Френската революция, тъй като горе-долу по годишнината, той казал: рано е да се каже. Рано и сега. Колко могат да понесат българите обаче? Ами сега този въпрос е в някаква степен насочващ. Не знам в коя област. Сега, ако говорим специално за съдебната система и за състоянието на правосъдието, тук аз бих могъл да кажа много неща и нещо положително и разбира се и доста отрицателни неща. Ако става въпрос за общата ситуация, според мен ние доста понасяме и това исторически е доказано. Сега само ще кажа, че онзи ден случайно научих от медиите, че 250 селища в България нямат постоянно водоснабдяване. Хората нямат вода. Сега колко повече от това може да понесеш. Така че зависи какъв разрез вземе. Иначе, от друга страна, пък не може да се отрече, че откакто нямаме правителство, икономиката се развива сравнително добре. Обаче ние се въртим в кръг през последните години. Ходим на избори, гласуваме, избираме едни хора. Ако имате предвид политически, е точно така. И се въртим в кръг. До кога? Какъв е изходът от тази ситуация? Ако говорим вече политически, според мен изходът е или критична маса хора да припознаят някои от съществуващите играчи или да се появят нови играчи. То няма много. Чисто за съжаление или за радост, не знам, но съвременната демокрация е въпроси на аритметика, освен на висок говорене, на висок наратив. Така че това е положението. Сега какво ще се получи? Зависи до голяма степен от нас, но не зависи от някой друг. Сега някои виждат във фигурата на президента, че може да реши тази политическа криза. Той част от проблема или част от решението е? По-скоро към момента се предвижда като част от решението, защото това е, може би, най-силната фигура, която в момента поне се мержелее на хоризонта и би могла да направи нов проект, който и да има двуцифрено число подкрепа още със самото си излизане. Така че независимо дали някой харесва или не харесва Румен Радев, мисля, че това и социологически лесно може да се види. Тук по-скоро големия въпрос е, че до сега това, което се е правило в името или от името на президента, този въпрос за мен не е много ясен, не е било с неговото лично участие. И както видяхме, от това нищо не се получи. Така че ако питате мен, ако господин Радев ще излиза на политическия терен, има пред на партийния терен за парламентарни избори, когато и да е това, той трябва да го направи лично. Нищо друго не би имало, дори се измерим според мен ефект от този, който би имал неговото лично явяване. Това говорене години наред за партия, която обаче не се случва, по някакъв начин не намалява ли силата му? Не изпусна ли срока президента? Не го ли изпуска? Добре, може би по-коректно. Той тък му го изпуска и тък му останалите правят така, че му го възстановяват даже с известен бонус. Сега, понеже зададохте въпроса, той част ли е и от проблемите, в някаква степен също е част, тъй като той достатъчно дълго е в българския политически живот, но ако за нещо той може да бъде упрекван, аз бих го насочил към две неща. Първо, че по повод на служебните правителства, аз мисля, че голямо безобразие стана с промяната в Конституцията, за да няма някакво недоразумение, но упрека е, че най-често той избираше министър-председатели и голяма част от министрите
и своето обкръжение, а смисъла на конституционната разпоредба не е тази. Смисъл е да избере из всички българи. Ама нали все пак се доверяваш на хората, които познаваш? Има един такъв аргумент. Така, ама все пак политиката не е някаква дейност, в която ти гледаш само кого ще пуснеш в собствената си къща, ти управляваш страната. И другото, за което е, че той изхарчи изключително голяма обществена енергия, подкрепяйки един проект, имам предвид Продължаваме промяната, който не се оказа на висотата, на което бяха очакванията, за съжаление. Сега започнах с президента, защото Делян Пеевски много го нападна. Ще цитирам отново Първан Симеонов тази сутрин, който каза, че революцията срещу Борисов и Пеевски завърши с победа на Борисов и Пеевски. Така ли се оказа? Защо така? Ами това е вероятно някакъв афоризъм. Аз така изваден от контекста не съм сигурен, че дори го разбирам. Контекстът беше, че след всички протести през 2013 и през 2020-2021 година, ние това, което наблюдаваме, че Пеевски се съвърна и може би някои твърдят, не знам вашето мнение, че той е по-силен от всякога по отношение на позиции в институциите, които да работят в определен момент, както сега за него. Ами, това може и да е вярно, но нека все пак да върнем няколко месеца назад часовника и да видим как това стана възможно. Това стана в едно правителство, оглавявано тъкмо от хората, за които току-що преди малко споменах. В крайна сметка, да, ти може да не харесваш господин Гешев, но когато тръгнеш да сменеш господин Гешев, не е лошо да си поставиш въпроса, добре, а какво ще стане на другия ден? Нали? Хубаво е, ако нещо те смущава, да промениш закона за съдебната власт, а не вечно да си изненадан. Ако искаш, както сега стана с председателя на Върховния административен съд, да има нов Висш съдебен съвет, да не е еди кой си временно изпълняваш или функциите и така нататък, не е лошо малко по-отрано да се замислиш върху тези неща. Това, с което господин Пеевски, според мен, как да кажа, надмогва в тази ситуация, освен с други неща, може би, но то е, че той се опитва да си представи играта няколко хода напред. За съжаление, другите не показват тази възможност. На тези са съдебните реформи, че те години наред говорят за съдебни реформи, говорят, така че не може да кажем, че събудили са се и са измислили нещо, или така изглеждат нещата. Съгласен съм, ама вие, според мен, нормален човек не би ли се сетил, че в тази ситуация, такава каквато тя изглежда в момента, това президента, който и да е той, да назначава правителство, което е по замисъл не партийно, е по-скоро добра идея. Как може да ти дойде на ум да го махнеш, защото не харесваш конкретния президент? Тогава спореха много с президента, ако помните. Да. Добре, ама то нали след няколко години няма да е този президент, така ли се прави държава? Аз споря с вас и ще закрия радиото. Това що за логика е? Ето това казвам, че всъщност когато не можеш да предвидиш какво ще се случи в обществото и в политическата му част 2-3 хода напред, ти си осъден на такова лутане. И сега какво се оказва, че единствената ни възможност да имаме честни следващи избори е това Конституционния съд да отмени промените в Конституцията, така ли? Ами така се оказва, ама нека пак да кажем кои направиха тези промени в Конституцията. Те гласуваха и ГЕРБ, сега дайте да сме точни. С извинение на Христо Иванов подписа му е първи под това искане. И също да ви припомня още нещо, защото много бързо ги забравяме тия неща. В първоначалния проект за изменение и допълнение на Конституцията, слава Богу, това отпадна после, но в първоначалния проект беше предвиден да няма указ на президента за назначаване на тримата големи, главен прокурор и двамата председатели на върховни съдилища, а каквото избере Висшия съдебен съвет, веднага да влиза в сила. И представете ли си, ако това сега беше, какво ще да стане в момента? Ето това искам да кажа. Невъзможността да си на нивото на това, което обществото изисква от теб, невъзможността да си представиш какво ще стане след това, просто да вееш едни знамена и да викаш по площадите, според мен съсипва като цяло бъдещето на България. Но да не съм чак толкова мрачен. Слава Богу, аз пак ще се пошегувам. Наистина, като няма парламент и правителство, някакси пък икономиката се развива
развива сравнително добре, колкото и да е комично това. Сега Борисов изчерпан ли е? За Продължаваме промяната Демократична България разбрах, че смятате, че нямат потенциал или капацитет за управление. Ами имам предвид по-скоро тези няколко души, които ги ръководят. Иначе аз имам много познати и приятели, които им симпатизират и по-скоро тази политическа тенденция, тя няма да изчезне. За съжаление, това, което олицетворява, не е нещо особено вдъхновяващо. А сега за ГЕРБ е по-сложно положението. Ако трябва малко по-широко да направим все пак анализ, за да не е напълно злободневен, Борисов няма съмнение, че е голям комуникатор. Той има едно голямо предимство, че горе-долу следи обществените настроения и някакси се нагажда към тях. Той има една голяма обаче отговорност към политическата система в България, която трябва да бъде казвана. За съжаление, господин Борисов създаде впечатление през тия години, откакто управлява, че всъщност естествените иерархии в професиите, ако щете, в моралните измерения на един човек нямат никакво значение, когато той трябва да вземе някакъв пост или почти никакво значение. Вие помните как имаше министри назначени, аз се видях на едно кръстовище и така нататък. Тоест, показва демонстрацията, че властта ти дава възможности да правиш всичко, което искаш, без никакво значение какво е миналото на един човек, как той се е развивал, дали има някаква естествена тежест. Това нещо се възпроизведе, за съжаление, в почти всички области на страната, на живота в страната и ние сме я докарали до това, че всъщност вече почти всички са убедени, особено по-младите, че всеки, независимо дали има образование, някакъв интелектуален капацитет, морални ориентири и така нататък, може да стане абсолютно всичко, което обезмисля идеята въобще и на иерархиите, и въобще на образованието и така нататък. И това е голяма беля. Не знам как ще оправяме с годините. Добре, в сегашната ситуация Борисов казва, че може да има избран председател на Народното събрание, а Пеевски, че може би вървим към нови избори. Кой е по-прав? Как го виждате вие? Не мога да кажа. Тук има различни, от моя гледна точка има различни, как да кажа, прочити на това, което в момента се случва. Господин Борисов със сигурност иска да се еманципира от господин Пеевски. Това няма никакво съмнение. Дали има шанс да го направи, не бих могъл да кажа. Той самия напътва към едно неестествено от политическа гледна точка сътрудничество. Вие знаете, че обикновено първата и втората партия не са в една и съща лодка. Обикновено едната е водеща, другата е в опозиция. Когато първата и втората политическа сила се съюзят, това се нарича обикновено голяма коалиция. Така имаше преди години в Германия, така имаше в България по едно време, но това са много трудни политически съюзи. Въпреки това, той настоява тъкмо на това, защото това му се вижда пък легитимиращо вероятно от определена гледна точка. Господин Пеевски пък, разбира се, е в по-сложно положение, защото макар и с нарастваща политическа тежест, той е в фактическа изолация. Това не е никак трудно да се види, така че за него е ключово важно да бъде припознат. Какво ще излезе от всичко това? На мен ми е трудно да кажа. Допускам, че партиите са свършили и парите за избори, така че не им се ходи много. На тия депутати, които не са очаквали пък да станат депутати, не им се прибира по родните места, така че има най-различни, как да кажа, малки стрелкички, ако с вектори във физиката работим, които не знам каква обща посока ще дадат. Във всеки случай, господин Борисов с изявлението, че самия той е най-естествено да е председател, нещо, което между другото в парламентарните републики е тъкмо така. Обикновено лидера на най-голямата партия е кандидат за министър-председател, но в неговия случай, според мен, това има по-скоро смисъл на една двойна хитрост. От една страна той казва на всички онези, които биха му били партньори, имайте предвид, че аз съм незаобиколим. Никой няма да може да ми вземе партията. Да го преведа
просто да го кажа, макар и малко грубо, няма да има ГЕРБ ново начало. Това Ама ние за Ахмед Доган си мислихме така, нали? Никой не е допускал това, което стана, че ще съгласен стане съм така, и затова го казвам съвсем ясно. Той понеже, пак казвам, следи терена и е доста чувствителен в тая област. Така казва, няма да има ГЕРБ ново начало, да имате предвид, а пък на другите си потенциални партньори от Продължаваме промяната Демократична България, казва, ето, аз съм кандидат за премиер, но ако вие бихте се съгласили, аз мога и да отстъпя, пък вие ще си го припишете като някаква голяма заслуга пред вашите избиратели. Така че тази двойна хитрост, вероятно на него му е окей. За сега никой не реагира, кой знае как. Допускам, че все пак ще има различни консултации през следващите дни и ще видим какво ще излезе. Защото ако наистина някой иска да изолира господин Борисов и господин Пеевски, то аритметично това е възможно. Все пак те казват, че не искат Борисов да е премиер, нали? Трябва да сме честни за една. БСП и Продължаваме промяната, нали? Всички партии казват, че да, склонни са на някакъв тип съвместно управление, но без Борисов като премиер. Това няма да е проблема. Аз ви казах защо някаква цифра, просто слагаме фигура. Той не е въпроса в това. По отношение на Пеевски, незаобиколим фактор ли е? Преувеличено ли е това, което се говори за него в момента? Защо да е незаобиколим фактор? Никой в една парламентарна държава не е незаобиколим фактор. Въпросът е дали искаш да го заобиколиш. Той господин Борисов не е незаобиколен фактор. А те не искат или какво става? Не знам, вие ми кажете какво става, но останалото ще бъде едно насипно мнозинство с много противоречия помежду си. Какъв е проблема? Не искаме ГЕРБ, не искаме новото начало. Какъв е проблема всички останали да направят някакво мнозинство? Аз не виждам някакъв проблем. Вие виждате ли? Поне аритметичен проблем всичко, няма. Което се случи на изборите, всичко, което си говорим и в това студио цял ден и във всички останали студия, може ли да намерите едно изречение защо е важно хората да гласуват? А как хората на следващите избори ще бъдат мотивирани да гласуват? За себе си намирате ли някакво обяснение? То по-скоро ние трябва обратно да разсъждаваме. Защо хората въобще гласуват? Ако имате предвид, че това е някакво дадено ни от Бог задължение, нали, да гласуваме, няма такова нещо. Хората гласуват, когато намират причина да гласуват. Вие имате ли причина? Каква може да изтъкнем? Аз лично винаги съм имал причина да гласувам, защото считам, така съм възпитан просто, че когато има някаква публична ситуация, аз се позиционирам спрямо нея и бих искал да участвам, макар и с нещо минимално. Но не всички хора разсъждават така. Ако видим социологически, ние наскоро с мои колеги се шегувахме, че всъщност последните два парламента гласовете подадени за всички политически сили, т.е. за целия парламент, който в момента съществува, както и за предходния, те бяха под 2 милиона, и сега са под 2 милиона гласа. Само ще кажа, че 2001 година, не че аз имам някаква заслуга за това, да си го кажем честно, но НДСВ спечели 2 милиона гласа фигура на царя. Самостоятелно. Да, точно така. Разбира се, че заради царя. Но искам да кажа, че когато хората виждат нещо, виждат някаква светлина, те нямат проблем да гласуват. Просто в момента те не вярват. Не вярват. Ние толкова машините, аз между съм голям привърженик на гласуването с машини, преди това на регионални преброителни центрове и така нататък. Всичко това сега е забравено. А защо е забравено? Защото по такъв, как да кажа, глупав, некомпетентен начин беше направено и толкова лошо комуникирано, че сега хората имат същите съмнения, да не кажа по-големи в машините, отколкото в другото. Това е просто невероятно как е възможно да постигнеш този ефект. Понеже няколко пъти в този разговор споменахме съдебната система, започнахме ние с разговор по тази тема и това, което става с Георги Чолаков. Вие намирате ли нередност той да остане председател на Върховния административен съд? Зависи какво разбираме под нередност. Нарушаване на Конституцията, твърдят някои. Ето сега тук, понеже обикновено, когато се говори, се
правят изявления, от които не става ясно дали считаш, че има юридически проблем или считаш, че има морален проблем. Сега да кажа, според мен, как стоят нещата. При положение, че Конституцията доста ясно дава срока на мандатите на тримата големи с забрана те да бъдат повтаряни, според мен не е редно. Тук може да имам някакво колебание дали е напълно противоконституционно, но според мен не е редно и нищо не налагаше той да бъде определен за длъжността временно изпълняващ функцията. Не виждам защо това си го причинихме, но това още веднъж показва, че час по-скоро, които и да са в парламента, трябва малко да си подредят приоритетите. Ако искат да разплетат възела, в който България някакси се завързала в момента, те трябва да имат няколко много ясни приоритета. Първият от тях е да бъде сменен Висшия съдебен съвет. Те не могат да съберат гласове. Ама какво значи не могат да съберат? Кои не могат да съберат гласове? Тези в парламента. Не го ли показват? Ама тогава защо няма гласуваме за тях? Това щях да кажа. Тогава ние защо се сърдиме и защо се притесняваме, че някой друг щял да дойде? Да дойде някой да го развърже. Ние по някакъв начин трябва да го развържем. Извиняйте, тия хора, Висшия съдебен съвет, детска, чисто биологически един ден ще си отидат. То не е възможно до безкрайност да се поддържа тази ситуация. Трябва да приключваме наистина кратък отговор. Има ли значение какво пише в концепцията на Борислав Сарафов, за да бъде избран за главен прокурор? Сега, то винаги има значение какво пише в една концепция, но според мен не това е големия въпрос. Големия въпрос тук е, даже не е големия въпрос. Аз имах повод наскоро да кажа, че е един кандидат, защото те винаги са били един кандидат. Не е въпрос и в това, че личността му е спорна или безспорна. Те винаги са били в някаква степен, имало е спорове около тримата големи. Големият въпрос, според мен, е, че един Висш съдебен съвет си стекал мандат, е на път да приключи тая процедура. И според мен ние ще се завържим и тук. Ще се завържи един възел. Правилното беше да има нов Висш съдебен съвет и доколкото аз познавам президента, според мен той няма да издаде указ. Аз ще чакам нов Висш съдебен съвет. Тоест, ние ще се завържиме още по-лошо тук. То не е въпросът дали е господин Сарафов или Иванов или Петров. Друг, Той при този съвет, според мен, той няма да издаде указ, защото това е много силна позиция. Той ще каже това, което всички ние мислим. И не мисля, че има президент, който ще изпусне този шанс да направи това нещо. Професор Даниел Вълчев, благодаря ви. Трябва да спираме новините на Хоризонт в 12 часа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Кремена Пръвчева, Даниел Инков, Татяна Иванова. Аз съм Снежана Иванова. Хубав ден от нас.